Петър Канев е тук в студиото. Много ми е драго. Привет. Привет. Петър Канев, скъпи радиослушатели, е културолог, писател, поет, драматург, също бих казал. Драматург от гледна точка на това, че по интересен начин той успява да съчетава текстове, които едновременно са свързани с напластяването на знания и в същото време преживяването, което имаме в ежедневието си. В ръцете си държа неговата поетична книга, която носи името Свръхреалистично календарче, всъщност Енигми, свръхреалистично календарче, и книгата е поетична в основата си и е разделена на сезони. Ти наричаш тези енигми истини и казваш, че истината е невъзможна да бъде разгадана в същината си. В нея винаги съществува нещо, което остава тайна. Но тя, въпреки това, продължава да работи в нас и да ни въздейства. Ние не можем да избягаме от нея. Това за мен е много интересно. Книгата започва с един цитат от Гео Милев. Ти споменаваш, че всъщност три личности белязват творчеството ти. Гео Милев, Христо Ботев и не случайно на 2 юни може би провеждаме този разговор. И Димитър Воев. Твоето творчество е силно свързано с творчеството на Димитър Воев, но и не само. Тъй като е 2 юни, да започнем от този революционен дух и съчетаването с ежедневието. Струва ми се, че сега в сегашния свят и момент, в който се намираме, се възродиха някак революциите, идеите, идеологиите. Виждаме, че са на преден план, но как ги използваме? Как боравим с тях? Може точно от идеите на Ботев и твоите идеи съчетани. Всъщност, революционното в моята книга е повлияно пък от сюрреализма. Става дума за една вътрешна революция в човека, която датира още от времената на първите така големи нравствени философии, като на Сократ и религии, Конфуций, Лао Цзъ, Буда и особено на християнството. Но фактически между двете световни войни в едно, за съжаление, много напомнящо време на сегашното. Непосредствено след Първата световна възниква движението на сюрреализма във Франция на основата на предишния дадеизъм. Повечето автори са същите и пишете един манифест за кой е заглавен, той изписанието им, така се казва, сюрреалистичната революция. Тук става дума за една много по-радикална революция вътре в нас самите, които така се основава в голяма степен и на леви идеи и на философия, на Хегел, на новите тогава революционни научни открития на Айнщайн. И на Фройд. И на Фройд, който пък на самия Фройд мотото в въведение в психоанализата му е взето директно от думите приписване на Исус Христос в Евангелието. Истината ще ви направи свободни. Ето така отново ви връщам и към истината. Като под истина в случая аз разбирам по-скоро това, което всеки знае много добре в себе си. Често ние се самозаблуждаваме, може да се заблудим от мираж, от илюзия, но в повечето случаи ние знаем, не е нужно детектор на лъжата. Моят критерий за истина е това, което знаеш, че не е лъжа, че наистина се е случило. Тоест, когато ти си сънувал един сън и си спомниш този сън, ти знаеш, че наистина си сънувал такъв сън. А вече какво всъщност казва този сън, си остава енигма, остава загадка. Обаче, тук чувствата са много интересно и нещо и критерии, който всъщност направлява. Сюрреализма чупи огледалото на реалността и казва, че тези парченца, разпръснати в пространството, отразяват нещо, което ние не можем да видим в цялост, но всъщност то съществува в своите елементи и своите скрити моменти на отразяване. Да поговорим за тази свръхреалност, която всъщност е реалността, която населяваме и която е реалността на съня, в която ние едновременно сме творци,
в същото време присъстваме и чувстваме. Аз мисля, че начинът, по който преживяваме действителността, съня, общуването, изкуствата, досека до различното, е свързано с тази наша чувствителност. Така ли е за теб? Защото в тази книга ти по много интересен начин съчетаваш вътрешните си емоционални преживявания. Вътре има много градове, много улици, много места, които са част от живота ни. Те са много детство също така има. Част от реални топоси, съчетание обаче точно с това преживяване, което е напластявано с преживяванията, с опита, с четенията, защото тук има много четене също така като вътрешен свят. Сега, да, за мен чувствата, нали, още Аристотел пише в неговите критерии какво е наука или там... То е до единство, триединство, където и трите сфери съвпадат напълно, между, нали, на гръцки етос, патос и логос, с други думи между ясна мисъл с ясен език, това е логоса, патоса са чувствата и вдъхновението, това, което движи изобщо, нали, човешката духовност и науката, изкуствата, и етоса е твоята нравствена позиция, която също трябва да е ясна и ясно изразена, твоята ценностна система. Така че, освен това, чувствата са всъщност пряко, те са същността на изкуството. Реално, както пише Фром, самите чувства са изкуство, те не са една даденост. Има разлика в психологията между чувства и емоции. Емоциите са едни вродени нагони, инстинкти, нагласи. Те се намират в ствола на мозъка, там се активират, докато чувствата са един творчески процес в дясното полукълбо, т.е. хората, когато, примерно, музиканти, като свират музика, там се активират центровете, защото изпитваш силни чувства в този момент. Но чувствата са нещо култивирано. Те са, както, примерно, темперамента ни е нещо вродено, но характерът е нещо, което сами сме развили. По същия начин емоциите са нещо вродено, чувствата е един творчески процес, който е на надграждане, на изобретяване всъщност на тези чувства и, разбира се, на наследяването им от традицията, защото чувства като надежда, като хумор, като ирония, всички са наследени, нали, от предишните преди нас. И ги усвояваме от тях, да. Възможността да ги събуждаме и да създаваме различни преплитания между тях, защото в твоята поезия това много силно присъства. То търсено ли е? Или става естествено, спонтанно, както е, да кажем, писането на сюрреалистите до някъде? Сега, значи, първо, разбира се, че за да пишеш чувства, преживявания, първо трябва да си имал преживяванията. Тоест, да речем, аз се събуждам, някакъв сън ме е впечатлил много. Има някои от текстовете, които са директно записан сън, но по някой път е една случка, която е доста сюрреалистична, тя прилича на сън, като, например, едно така интересна среща с една жена в Панагюрище, която беше възрастна 90 годишна. Тя ни разказа, че била кранистка, нали, в професията си преди да се пенсионира. Беше, нали, привърженичка на БСП и ни запозна с котката и Майя, защото била родена на 1 май. Това се случи на 1 май и на мен някак си смисъл цялото това преживяване ми се стори. Значи, когато човек преживява живота, той по някой път е по-голямо чудо и от това, което, нали, на сън виждаме. Реално даже не можем да си въобразим нещата, които всъщност ни се случват, ако имаме очи да ги наблюдаваме, да виждаме странните съответствия между тях. Просто цялото този вълшебство на живота, така да се каже. Така че по някой път аз си буквално съм, нали, малко предаден и през въображението, през някакъв вид риторика, но същината са това са неща, които наистина са се случили като случай.
случки наистина са преживяни, наистина са сънувани, наистина съм ги почувствал като чувства или като някакъв вид мечти, образи на въображението, но те не са били изкуствено създадени в този смисъл. Аз, примерно, да речем, отивам да купувам хляб и изведнъж започва да ми се подрежда някакъв образ в главата. Явява ми се, аз малко и художник съм се занимавал с рисуване като млад, някакъв образ, да речеме, или пък директно започва да ми се редят думи. Някаква сентенция, има доста сентенция тук, между другото, която синтезира, нали, някакъв вид знание, прозрение, ако искате нещо, и около тази сентенция започва да ми се реди останалата композиция. Нали, това като творчески процес, но предполагам, че при всички хора е различно. Той при мен е различно, по някой път е така, по някой път е другото. Основното е, че няма конструирани неща, които да съм казал изрично, ето тя ще седна да напише нещо, еди какво. Тоест няма изкуствен интелект тази книга, смисъл този изкуствен интелект, който ни е на нас даден естествено да създаваме. Наистина е автентично като преживяване, като изживяване. Мисля, че в това е силата на книгата. Тя за това успява и някакси и да развълнува и читатели. Когато съм се явявал, нали, на четения, хората се вълнуват без да разбират. Не е нужно да разбереш нещо, за да може то да стигне до тебе. Всъщност повечето неща в живота са неразбираеми и това е по-истинското за мене. Да ги представиш такива, каквито са, именно като неразбираеми. Както знаеш, както е казал, писал и Платон, по-важно е да поставиш големите въпроси, отколкото да дадеш правилни отговори. Всъщност големите въпроси нямат правилни отговори. Да поговорим за ежедневието. Мен много ми хареса в твоята книга това, че тя е разделена на месеци и в месеците, не знам дали си целенасочено си мислил по този начин, но някак в месеците са разделени по теми. Да поговорим за сезоните и за това доколко от една страна това, което преживяваме, е търсено от нас и доколко то ни изненадва, както ти спомена, за това, за възможността сетивата ни да са отворени, мисълта ни, съществото ни да имат това пространство в себе си, за да може да вижда богатството и да се изненадва. Защото ето юни, да кажем, е свързан с детето, с детското, даже доколкото си спомням първото стихотворение. Изобщо юни в твоята книга е свързана с детството и детството присъства. Да поговорим за тази връзка, невидима нишка, която мисля, че е свързана и с природата ни като същества. И тук вече природата и културното и това преплитане между двете. Аз всъщност, нали, като философия, като, както казваш, като обществена революционна нагласа, искам съвсем директно да се заявя. Аз съм зелен и съм еколог. Екологичната философия смятам, че е изключително така своевременна. Аз покрай граждански движения, това, че всъщност нали, учредихме едно сдружение Щастливеца, което е и за природа, и за култура, както самият Талеко, нали, бил. И се занимавам основно с образование, предимно сферата на висшето образование, но изобщо е на широк кръг от образование за всеки. Даже и книгата ми, включително в поезията има това, защото за мен е така, тази революция, която имаме нужда, е тази, която е вечната, образованието и окултуряването на човека. И тук бих казал, че няма противопоставяне между култура и природа. Напротив, всъщност човешката природа е това да бъдем културни същества, т.е. да се култивираме, да развиваме характер, да се основаваме на всичките тези символни ценностни системи, които сме наследили от предците. Ние всъщност дори физиката ни така се е развила с гласните струни, за да могат да изговорят всички тези сложни думи, които пишем поезия, обясняваме мисли, изразяваме чувства, пеем песни, ръцете ни, които, нали, с които можем да творим неща, които не са били преди това. Всичко това се е развило така, именно защото нашата култура е нашата природа. И когато всъщност културата деградира, което наблюдава много тъжно как става в момента, и образованието и културата, деградира всъщност и природата на човека.
и въобще цялото му отношение към природата, като се започне от тялото ти, което се съсипва с всякакви, нали, отрови, които поемаме в себе си, до, нали, отношението ни към живия свят, към животните, към растенията, към това, което е другият за нас, защото то не е човешко. Обаче ние не можем да се разпознаем себе си, ако не се огледаме в другия. Нали, още, нали, пак да цитирам класиците, този въпрос тръгва пак от класиката от Аристотел, макар че той във всяка нравствена философия и изключително така съществен през 20 век. Знаете, Цветан Тодоров силно работи върху него. Това напластяване, това ли е един от отговорите? Защото тук по интересен начин да отидем към културата. Тя, както стана ясно, е свързана с природата ни, но тук по интересен начин има съчетаване между българската култура, европейската култура. Тези сблъсъци с различни култури, които се наслагват, се смесват. Ако вземем земята като някакъв пример, отделните елементи създават една почва, възможност да се ражда на тази земя. Защото тук пак искам да вметна Гео Милев, но и не само. Ще се върна към това, че не отговорих на въпроса. Значи, българската култура е европейска култура, бих казал, даже е в някакъв смисъл обогатена европейска култура, все пак от едно по-добре познаване и живот заедно с една близкоизточна култура, каквато е турската, османската, ислямската, изобщо исляма като цивилизация, който е обогатил, но в самата си същина българската култура европейска, винаги е била европейска. Тя е като произход европейска, нали, една от люките на европейската култура и цивилизация. Тук на Балканите, въобще целият Балкански полуостров се отнася това. В последствие тя въобще във всеки един етап, когато я погледнете, независимо дали ще хванете примерно Йосиф Брадати 16 век, дали ще хванете примерно Григорий Цамблак или дали ще вземете примерно нашите възрожденци, всичките са европейци с една висока европейска култура при това. Нали, тук, ако става дума за западноевропейска, това също е едно много изкуствено деление, защото какво би била примерно западноевропейската култура без една римска империя, която в средновековието на изток, без едни, примерно, писатели като Достоевски и Толстой или даже като Иво Андрич. Да, но... Вярно, че ние сме в периферията на един мост, на един преход, а това прави всъщност нашата европейска култура още по-интересна. Съгласен съм. За мен е интересно това съчетаване на различните проявления, да кажем, на тази култура, ако я наречем европейска в същината й. Начинът, по който сюрреализма се ражда във Франция, как обаче се отразява в Германия, как се отразява в Румъния. Той е свързан с Румъния, разбира се, затова казвам Румъния. Затова тези отделни елементи, съставяйки общата, да кажем, картина, това пак е тази метафора с огледалото мога да използвам, защото проявленията са свързани с мястото, на което живеем. До голяма степен тук може би пък природата определя начина, по който преживяваме и разбира се и обществото. Да, съгласен съм, само искам да се върна отново, нали, на книгата си, на тези трима автори, за които каза, но да отбележа все пак, че сюрреализма възниква във Франция като едно в Париж всъщност, не във Франция, защото това всъщност е един космополитен град и там всички са от всякакви нации. Нали, като почне с един Макс Ернст, който е германец, или пък един Дали Бунел, които са испанци, и Пикасо също известно време е в групата на сюрреалистите. Тоест Тристан Цара е от Румъния, но всъщност самия така кръстника на сюрреализма, където се появява за първи път този термин. Той загива по време на Първата световна война преди групата. Това е Гийом Аполинер. Един от големите така революционери в нали, съвременната поезия в авангарда изобщо. Не само поезия, той е есеист и писател на разкази. Но той самият е наполовина поляк, наполовина италянец, същевременно се води френски поет и писател. И става дума
дума за една наистина общоевропейска идея и мисля, че това ако в този дух, както са се възприемали и нашите всъщност така големите всъщност български автори, всички са така и там френското е много централно, между другото, защото Франция и Северна Италия са в същината на европейска, т.е. те са средището, така да се каже, нали, там е центъра на Европа. Другите две периферии са от едната страна нали, нагоре изтока Русия, Балкански полуостров заради близостта до ислямската цивилизация и съответно Великобритания е също такава периферия. Нали, те не се възприемат много като европейци. Но да се върна защо да направя първо, има едно стихотворение на Бодлер пак във връзка с френското за съответствията. Аз винаги съм търсил тези съответствия, които всъщност градят тъканта на света и тъканта на нашето преживяване за този свят. Да открия асоциативно неподозирани съответствия. Какво съответства, примерно, в реалността на съня ми? Не, то всъщност е пълно. Трябва наистина човек да си го прочете. Да, но това, което ще кажа като позиция спрямо за обикалящият ни свят, да не прозвучи, че тези чувства, за които говорим, интуиции, сънища и така нататък, са някак си отделени от обществото. Всъщност, напротив, ние реагираме на това, което се случва. На голямата деградация днес, на страховете от това какво следва, от това, че виждаме едни трагедии, например, по магистралите. Това го има в книгата ми. От лични преживявания на такива потресаващи истории, понякога с близки, с приятели, или от това, което виждам като цяло, че се случва, защото аз съм преподавател и имам и нали, някакъв наблюдение към един по-широк кръг от хора, към вече едни поколения, които идват след моето. Всъщност това в мене поражда тези силни чувства, особено по-негативните, но и търсенето на надежда, на някакъв изход, на мечта, на обръщането към детството, всичко е породено от нещо, което реално трябва да му реагираме, защото има катастрофи и трагедии, в които не е човешко да седиш и да мълчиш. И в този смисъл отзад, нали, Морис Фадел, който така много се впечатли от книгата ми, написа и анализ и я представи, нали, 2 пъти вече, което аз също съм много благодарен и много впечатлен, защото рядко се случва наистина един толкова проникновен поглед да срещнеш сред нашите литературни критици, пък камо ли, нали, за жив автор, който и неизвестен при това. Предлагам да чуем музика, но преди това ми се ще да прочета първото стихотворение, което отваря книгата и което допълва твоите думи, свързани с черния поглед, но и надеждата, която стои. Черни папагалчета се нарича то. Папагалчетата всъщност бяха 3. Бяло, зелено и червено. През 1979. С братовчет ми много ни домъчня за тях. Отворихме кафе за им да са свободни. Те полетяха, каква радост. Направиха кръгче около полилея. После излязоха през прозореца на кухнята, вън на двора, където увиваха котки. Цяла нощ се взирах да ги видя, но виждах само черно. От тогава всички папагалчета са черни, но аз вярвам, че са още живи. Иначе не мога да живея. Да продължим разговора, който за мен е много интересен, защото това съчетаване на умозрителното с преживяването рядко се среща. Аз сещам за Илко Димитров, един поет, който много обичам, който също съчетава тези две неща. Може ли да се нарече това философска поезия? Или по-скоро културологична? Или изобщо нужно ли е да я назовем? И по какъв начин е нужно, или не знам дали точно думата е нужно, но това съчетаване между ежедневното и натрупването. Пак искам натам да върна разговора. Говорихме за това, че поколенията са
се различават, от това, че света, в който живеем, наблюдаваме много агресия, много крайности, липса на възможност да разберем другия, но и липса на човечност. А човечността е свързана с разбирането за това, че нараняването боли, за това, че когато погалиш някого или когато кажеш нещо, това има реакцията от среща. А изкуството и изкуствата ни връщат точно към това, показвайки ни колко сме раними, показвайки болките ни, показвайки тези дълбини в нас. Ами интересното е, нали, ние говорим за сънище и за умозрителност. Отзад на книгата Морис Фадел започва с това, че тя е една политическа книга и че всъщност нали, на въпроса дали е философска и че всъщност тя е от негова гледна точка, аз не се бях замислил, това ме накара да се замисля, е едно така рядко срещана традиция в българското писане, която той нарича авангард, като прави голяма разлика между авангард и модернизъм. Авангарда е това, което не само дърпа изкуството напред, то е това, което заявява, че изкуството и живота са едно и също. Изкуството е начин да общуваме и да заемаме позиция включително в социалното и в общественото, и включително и в политическото пространство. Аз не казвам, че моята книга е политическа, но тази метафора и тази провокация по-скоро, защото той е провокативно, но то всъщност се хванало нещо, което е наистина така. Аз просто отстоявам позицията си, нали, как ви казах, етос, патос и логос. С тези чувства аз всъщност отстоявам една позиция, която е и по актуални обществени въпроси, защото те са възбудили тези ми чувства, но и по спомени от детството, от много неща едновременно. Просто аз наистина се опитвам да направя един организъм, съчетавайки, доколкото мога, живота в изкуството в едно цяло. Пълна е с културен багаж, пълна е с философски въпроси и сентенции, но има и едно чувство за хумор, което преобръща всъщност перспективата и те кара да се замислиш по друг начин. Да, играта може да включим, защото това е вид игра. И сюрреалистите много обичат играта и дори колажите по определен начин. Да поговорим за тази игра, която пък дава тази жизненост, дава детското и дава възможността да се изненадваме и очудваме. Така, по сюрреализма, по аналогия също е едно социално и политическо движение и то много радикално, много, нали, това не е връщане назад, то се ражда като реакция на първата изкарване на война. Този свят на сънищата напред, така че да промени човека, обществото. И както пише Бунюел в автобиографията си, макар че в друго не са успяли, те са успяли в любовта. Те наистина са обичали, т.е. това завършва книгата си "Моят последен дъх". Мисля, че тук и това е всъщност едно основно движещо послание и сила, и то с всичките аспекти на любовта вече в една възраст, където любовта ти започва да катастрофира. И въобще цялото ти преживяване на живота не е това свежо от детството, защото един период, в който, нали, само Виктор Юго продължава да пише поезия, повечето поети са млади. Това също е интересно. Аз не бих го определил и точно като поезия, но наистина аз много съм се вдъхновявал от тези трима творци да се върна на това. Първо бях страшно впечатлен от Ботев и то преди да съм разбирал реално какво той казва. Нали, още от малък, като съм цитирал Хаджи Димитър, "Извора на белоногата" на Пенчо Славейков, на Петко Славейков, извинете. И на Ботев стиховете, още когато съм бил примерно 4-5 годишен, страшно ме впечатляваха, без да разбирам, нали, тези думи, тези неща, както сега. Но явно нещо, което е в същината, ако искате, чувството, самото послание, поезията, изкуството като начин на общуване чрез чувства, както е примерно една музика, нали? Или една театрална постановка, която може да те просълзи, или един такъв филм, или да те разсмее, нали? Друг вид чувство също пък. Или да те накара да се усмихнеш, или да те накара да се замислиш, нали? И тази игра на чувствата да затанцуват, както каза друг мой любим поет, от който съм се учил, не само поет, изобщо забележителна личност, Димитър Воев.
като метод. После обаче аз всъщност открих Ботев именно в неговите авангарди със страшно чувство за хумор. Аз просто продължавам до сега, като чета неговата публицистика, да се смея със силна сълзи. сатира. Но тя просто е наистина едно изключително чувство за хумора с страхотно въображение. И наистина авангардна и с едно самочувствие, че ти движи с цяла Европа и цялото човечество напред. Нали? Той е наистина авангард. После виждаме същото и при Гео Милев. Той е с такава позиция, че той взема едно творчество, което никога не е било, да създадеш един нов начин на изразяване, нов начин на общуване, в авангарда на тогавашният свят, не в периферията. Няма такова самочувствие, защото нито един от нашите писатели, поети големи, и Елин Пелин, примерно, е така. Той и правиш нещо, което пък само в твоята среда, нали, там с това движение народно изкуство, където и майстора, и Иван Милев и така нататък. Авангард, който всъщност ти стъпваш в корените на това, което никой друг го няма. Защото и другото нещо е, че моята книга може би изглежда малко културологична и философска, защото е пълна с едни препратки към обща култура. Тя е малко и образователна в този смисъл, защото не е нужно всеки да ги знае тези неща. Аз съм ги споделил, защото много обичам тези произведения. Любопитният читател може да прави интерес и да разбере. Всъщност, любовта ми към тези произведения, които аз по един или друг начин съм цитирал, ето примерно към един Борис Виян го споменахте, или към Гео Милев, изключително обичам Гео Милев, както и Димитър Войф, и към него има доста препратки, а и самият начин на писане също ми е много повлиян. Начинът, по който да конструираш българският език от поезията на Войф. Не текстовете, които са в Рим и на песните. Те трябва да бъдат така. И те са всъщност, може би, най-съвършеното, което Войф е писал, защото той ги обработвал страшно много. Те са неговото публично послание. Но тези тетрадки, в които малко от нещата, т.е. те са обработени, повечето от тях, защото той си е бил такъв перфекционист. Но те са по-скоро интровертни към вътрешното ти преживяване, но са изключително силни като на един наистина авангард. Аз бих казал, че това са тримата авангардисти. Тук тази мисъл, разсъжденията на Морис Фадел ме наведоха в българската традиция. Започва се с Ботев, след това изведнъж един Гео Милев се явява абсолютен авангард. Особено с неговите експерименти, с иконите спят и с експресионистичното календарче, което не е случайно. Но даже и по-ранните жестокият пръстен, всичките са много силни като промяна въобще на изразните средства, като на начина на изразяване, стъпвайки ти всъщност върху тази енергия, която ние имаме като многовековна традиция на българската цивилизация и култура, защото тя наистина е много далече във времето и много се е наслоявала, достигнала е до едни големи богатства, на които аз всъщност тук поравно може би се позовавам и на български традиция, на българските автори, на българският свят, изобщо балканския бих казал, и на езика. Нека да поговорим. Да, тук вече езика може да го включим, защото тук в тази книга играта на езика, изобщо богатствата на езика като извор, много присъства. Да поговорим за това, защото и езика дава тази възможност на авангарда да бъде такъв, но да не бъде постмодернизъм, да не бъде самоцелен, да не бъде игра, която е декоративна, която да е интелектуална единствено, а да бъде език, извор, бистър, в който играта те връща към тези значения и този смисъл, пак това преплитане. Но мисля, че език е много важен за тази книга. За мен наистина може да се нарече авангард тази книга и в този смисъл тя не може да бъде пост, защото авангарда никога не е пост, той винаги е напред, затова е авангард, нали? Ариергарда е пост. Винаги е имало такива хора, дето преживят, прецитират, нали? Като отворите примерно средновековната литература, там почти всичко е цитат на някого. Това не е нещо ново с целият този маниеризъм, наречен постмодерн, но самата ми книга не е и точно модернизъм, оттам още по-малко
много пък може да бъде постмодернизъм. Тя наистина е едно автентично, по-скоро панкарско преживяване, с цялото наслагване на общата ни култура. Един авангард, който повече прилича на Уелбек, ако искате, нали, като някаква асоциация, макар че въобще, нали, не е толкова чак провокативна и много по-нежна и по-изпълнена с чувства, но има много може би лирика. нали, като една позиция, която е и от гледна точка на това, което аз го наричам висока поп-култура, за мен всъщност авангарда винаги се движи от някакъв вид поп-проект, не случайно и популярен, отворен към хората, не затворен към някакви клубове, които всъщност основната идея да образова, да окултурява, да запознава хората, да отвори твоя свят към един по-широк, нали, към една по-широка публика и да я възпитава реално. В този смисъл и образователна, и възпитателна, може би и от някакво изкривяване професионално, защото аз самия съм преподавател, но от друга страна съм преподавател, защото съм такъв. Защото такива са ми разбиранията. И аз смятам, че примерно да речеме, нали, един такъв тип култура, като вече Юго, който го споменах, или Дюма, нали, или пък каквото е в момента рока или пънка, който е едновременно директен, без да се е постпънка, да речеме, макар че тази дума пост не е много добра. За мен тя нищо не дава като обяснение, освен че нещо е след нещо друго. По-скоро в случая показва развитие. Mm-hmm. Много още може да говорим за тази книга, но аз предлагам да чуем от нея, защото тя има и свой глас, който не може той може да бъде обговорен, но си има и автентичното звучене на поезията, което само то е нужно да бъде чуто. Добре, аз ще ви прочета тогава. Имам още заето 2 любими стихотворения, но тъй като говорим за юни, ще ви прочета, може би наистина ми е най-любимото, пак е свързано и с идеята за детството, за изгубеното детство. Между другото, за мен литературата, изобщо изкуството е носталгия. Без носталгия, един такъв филм на Тарковски, просто няма истинско, няма го вълшебството на изкуството, няма дълбочина, кое е само за продан, ако не те натъжава, ако не те облагородява по някакъв начин. И такова е това. Черешката на Шрьодингер се нарича. Ако разберем къде остана детството, детето няма да го има там. Ако не знаеш къде е, то е още там. От толкова много обичане любовта ми се превърна в рана. Черешово алена. Ако я докосна, така боли, че ще ме убие. Ако не я докосна, сърцето ми е празно. Сърцето ми е черната кутия. Ако я отворя, любовта ми ще умре. Ако не я отворя, ще знам ли, че я има. Ще я открият чак когато експлодирам, забит световния търговски център. Тогава тя ще им разкаже как двигателя ми са влезли патици от Скътън Ривър и че арабски тероризъм не е съществувал никога. А през септември просто съм завил, за да не убия патетата и майка им и баща им, които се обичат и ги гледат и са си верни винаги, завинаги. Не, тероризъм не е съществувал от друг вид, освен един, въженцата на лилипутите. Ех, любов, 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 ти не си ми като жилта тиква. Ти си костилката, която е черешка. Любовта, която идва само когато си отива. Любов, когато се появява, когато изчезнем. И проста любов, скута ми, в мъркането на котката Мелари, която не яде череши. Благодаря. Между другото, тук не споменахме, че книгата въобще има този изключителен вид, тъй като аз винаги съм се стремил към едно е важно да се каже, мултиизкуство и благодарение на екипа, с който работихме. Младата художничка Елена Йонева току-що завършила Художествената академия. И това съчетаване на фотографии работи с фотографии, които аз си подадох. Тя си избира от тях какво да направи. Някой ги е прерисувал, други ги е вместила в едно наистина така една идея за разпад и за разложение, но същевременно за една носталгия, за една мечта по нещо, което изгубено, което искаш да съчетаеш. Някак си е хванала самия дух, нали, на тези произведения на книгата и те постоянно кореспондират
стихотворението, или как се казва, енигмата с нейната илюстрация и изключително красивия дизайн, на който дизайнерката на книгата ми също млада жена, Радмила Иванова, направи. Без това тя нямаше да се получи това послание цялостно. Така че всъщност, между другото, това стихотворение, което прочетох, или енигма по-скоро, с черешката на Шрьодингер, е много показателно, нали, какъв е цялостният ми стил на писане, тъй като нещата, които са съчетани по един малко странен начин, всичките са всъщност реални истории. По тази история с патиците в Хъдсън Ривър имаше филм с Том Ханкс, не знам, не мога да се сетя в момента на кой беше режисьора, излезе ми от главата, но той е по действителен случай на един пилот в Щатите, който го съдят заради това, че нали, спасил всъщност екипажа, решавайки на своя глава да приземи самолета в реката. Хъдсън. И нали, това веднага вече аз чисто асоциативно ми идва с връзката с нали, Световния търговски център, нали, другата история пак в Ню Йорк. От друга страна, знаете, нали, котката на Шрьодингер, тук се явява черешка през юни, аз го преживявам през детството си. Има ги тези цитати, тук става дума за цитат от прочутата песен на Кале пак на Димитър Воев, балада за шивача. Любов, ти си като жълта тиква, щом презреш и започваш да простееш. Точно така. И то смисъл, наистина при мен има много цитати от към така наречената поп-култура, която за мен вече е класика. Нали? Не е просто... Тя никога не е била... Авангардната поп-култура не е била комерциална никога. Без да е непременно да се стреми да е underground, тя фактически се стреми да има публика. И така. И другото с папагалчетата, които ти прочете, това също е една действителна история. Да, ние наистина с братовчет ми ги пуснахме тези папагалчета и аз в един момент, спомняйки си това, защото ми е някаква травма, ми остана от тия, нали, спомени, дето някак си много те заболяло сърцето от тях за първи път и после започваш да ги премислиш. Но аз замислих, че те наистина бяха бяло, зелено и червено като българското знаме. Нали? И започваш да откриваш някакви такива символни съответствия, които всъщност на нас ни изграждат цялостната мрежа, по която виждаме и преживяваме света, защото ние всъщност самият език, нали, мисълта, чувствата, всичко са символи. Да оставим пространство на нашите слушатели да могат да открият и себе си в тази книга. Петър Канев, скъпи радиослушатели, енигми, свръхреалистично календарче, което ни дава възможност да обогатим света или да видим богатството на този свят, в който живеем. Благодаря много за този разговор и до нови срещи, защото съвсем скоро се очаква да излезе и явлението Димитър Воев, Преображение на края на света, една книга, която е написана специално за Димитър Воев, повлияна от неговото творчество. За него не говорихме много, но ето, ще имаме повод да разговаряме. Благодаря. Благодаря много. Само нещо, което е важно да кажа. Аз винаги съм държал да подкрепя млади талантливи творци. Една от причината да избера с това издателство да работя, тъй като то е основано от един млад поет, Денис Олегов, който е по-млад от дъщеря ми на 26 години. Съвсем е младо. Той от октомври миналата година е регистрирано. Това е фактически третата книга, която излиза от него. Нарича се "Отвъд кориците". И за мен беше чест и, нали, наистина една голяма радост да работя с целият този екип по книгата. И още нещо да допълня. На самата премиера на книгата имаше едно малко, още по-широко мултиизкуство, нали, вече освен образното и музикална част от Ивайло Демидов Ивашкин, който направи фактически една много силна композиция, песен по едно от стихотворенията ми. То не е в рими, но то звучи при него много силно, именно тази песенност, която пише Фадел в моята книга, се усеща в неговата музикална интерпретация, песена на песента. Предлагам "Завръщане в Белград". Да я чуем сега и да си пожелаем до нови срещи.
всеки град. Безумен, обичах кученце, умря в ръцете ми. То дали не бе сърцето ни? То спомням си и ти умря. Бездомен. Остана цял в водорасли, далече, незнаен сирак, незнайни. Сираци сме всички вече. Къде да отидем, приятели? 6 дена трае вечността, 6 нощи спуска се нощта, 6 дена трае вечността, 6 нощи спуска се нощта. Се влей зад мъглата там далеч. Няма слънце там, няма път до там, няма вън от там. И градът е бял, бял е и градът е бял, бял е. Христ е ирачанин. Родители su mu izbeglice u Egipat. Крстител му е асирац у затвору. Zbog svetlosti tuđe sveste, eto, opet smo bez.